Това е Creeper Craft и сега ще снимаме PvP. И старт! А този на гъма 0 лева, емо! Айде спите, но кошка ще имам. Ок. Ти не можеш в битка си! Ама аз мога! И аз. Да, знаете, това е. Ти го каза. И аз изчакайте за малко. Изчакай, емо. Изчакай за малко. Тук ли си?